Здравейте YouTube потребители, днес ще направя томбола. Ето този чест са итемите, но първо искам да ви разходя из къщата ми. Не е голямо нещо. Тук ми е фермата за храна. Спалнери на прасета и на кравите. Не че ми е претрябвало, ето е за красота. Тук ми е фермата за недърлар, дини, пшеница, картофи, шугъркейн. Мисля да добавям още нещо, но не мързи. Това е главата на Dark Decay и това е на Chance. Значи, момент само на край. Ето ги айтемите. Protection 3 set, Full set, 2 лега, 15 златни ябълки, Full меч и Sharpness 352. В момент да е фиксна, че не може така. И томболата ще се състои до 50 сабскрайба. Победителят ще бъде изтеглен от random.org. Скайпът ми ще бъде в описанието, понеже много хора искат текстчър пака ми, който си го направих, защото той е за PvP и за build. Не е никак лош. Описание ще кача и канала на Ники 1596, мисля, че беше. Ето Кропстар, сменил си ника. DarkFlameBG е моят каналът. Скоро ще имам Facebook страница и интро също, аватар и банер. Какво друго да ви покажа? Да, ето това е вратата от текстчър пака, така изглежда. И живея на повърхността. Ако някой тръгне да търси хомо, ако не да знае къде да го търси. Не, че ще го намери. И да, това са айтемите. Това беше от мене. Довиждане и до скоро.